Тогава няма да ти дам бисквитки и млекце. Да, ще ти ще ядеш изгорели кюфтета. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем да ви кажа, че в събота от 17.00 в стрим канала ще направим стримът за 30 000, където ще пуснем и раздаването. Като съм ви приготвил доста игрички, така че не изпускайте стрима, за да се запишете. А ако желаете още мини игри, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Така или иначе, това ще бъде едно от изискванията за раздаването. И да ви напомня, че преордърът за коледният мърч дроп вече е пуснат. И ако искате да си получите продуктите преди 20 декември, трябва да направите поръчката до края на месеца. Защото като цяло процесът е доста бавен. Линк към сайта ще откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Леле, Вирчо! Вирчо има! Къде Вирчо? А, да. Бързо го пиши! И опонентите изнеси! Офрот. Рибичка.com. Аз добре, че видях от някой от нас, че е с различна кола и кога гледам какво е взел. Бля. Аз имам буста. Браво. Аз изстрелвам някакъв. Добре, повечето от други отбор са с грешни коли, което е найс. Има един с корума. Виждам лек мерджак, има друго върче обаче, има Т20-ка. Оле, много хора сме обаче. Аз май умрях. Бихме един... Майко мила ти, ако знаеш аз какво направих! Не знам какво направих. Мале, не мога да повярвам, че оцелях. Оле, това е наш! Няма да играя, брат, не, леко, чак, приятна игра. Аз ударих нашия, защото си мислех, че съм син. Розовичко. Вай. Аз видях, че моя умира и реши да го принесе в жертва. Убих един от другите и нарочно убих един от нашите, защото забравих, че съм червен. Абсолютно същото ставаше, само ето умишлено щях да убия един от нашите, за да убия дотекни. Така ето. Те, ама нашия беше сигурно се мъртъв. Но спирачките на нашия хванаха много добре и не можаха да го бутнат и стана едно влакче като твоето, нали се сещаш, дето фокус. Гошко е с Вирчо обаче. Ами, другия е с Т20-ка. Оле, той какво ми направи? Добре, аз съм на Лилаво. Двама от нашите се гътнаха, браво на нашия! И остана само пича с нацепената кола. Аз ще взема спидбуст. Просто стой до него и го турбози. Да, трябва да съм зад него. Еми, те ще го убият. Айде! Лети, Гошко! Изтискаха му душата. Така, айде успели да ноте фърлят от мапа. А, помниш ли последния път, като пожела такова нещо, какво се случи с тебе? Не помня, минало е време. Надявам се да не се случва отново. Аха, не помниш, аз ще припомня, значи. А, не, гледай сега, аз ще дойда долу, в началото. Ми той, топай, бомбата идва насам, бе! А къде е другата бомба? Тя, ох, мале. Аз чакай, че тук стана катастрофа. По е 79. Бате, аз в момента не гледам нищо от тези карта. Аз ето, даже не гледам предмене какво има. Мале, чакай, че ще ми изхвърлят. Бум. Аз изхвърлих един, умишлено. Този не знам как не ми я даде. С десинг. Мериши ми на карма. Оп. За мен. Леле, такава тройка не бях виждал. Четворка. Защо ме изблъска са? Мале, този ако ме беше прецакал, бум, аз съм. На кой да я предадем? На Тедо. Е, а виж какъв хубав монстър има. Е, пропусна го монстъра. Тък. Добре. Ей, супер. Няма зад мен, този продължи напред. Чудно. А! Чатекс. Ем. Стой, че си търся приятели. Единия между другото е взел такова. Онези гумите за формула. Да, забелязах. Помагат. Аз два пъти се паднах бомба, надявам се повече да не съм. Е, това е да си прост, бе, брат. Тук двама се крият. Това не знам дали го одобрявам бомбите да имат хикс. Еми не, аз не го одобрявам. И аз, защото така просто... Твърде щупено е.
Просто пича, ако може да кара по-добре, е прецакан и уменията му нищо не значат. Чакай, че той е зад мен. Мале, ама защо всички са насам? Ти живи си, приятелю? Айде, тък му те питах. Еми, пет човека се запиха в мене, пет! Пет човека в мен всичките! И това защото се погледнах на втория монитор за 2 секунди, човек! 2 секунди! Еми... Пич, за това няма с 2 секунди! Оставете ме на мира! Сега ще падна бомба, нали? Не, не, успях, ама зад мен и пред мен. Въй, много бомби, много чудо, бягай! Сега ще ти се наврат 5 човека, както и на мен, и ще видиш ти. А, бомбата умря, бомбата умря едната. Тотално ми беше грешката, че просто отирах където има хора. Цяла игра не отивах където има. И сега, бате, за една секунда и GG. Ай, цепелина! Гръна цепелина. Да, той е получи ачивмент. За те... Пред те... Наляво. Наляво. Спокойно, бе, пич! Това ти е целта? Целта ми е да съм ето тук. Целта ми е да съм ето тук. Добре, стой си тук. До края на играта. Изпълнил си целта. Това беше грешка. Спри, спри, спрячка. Браво, бе! Той обаче има буст. А той е нека има буст, аз знам как да... Знам как да му се измъкна. Буста помага за дрифт и за обръщане по принцип, ако знае как да го направи, де. О, Джизус! Вау. Е, не ти, ако спечелиш по този тъп начин. What? Чакай, чакай сега, кой ще е? Е, ма то времето изтича! Ти си. А, на моя кран, той се телепортира! Давай, давай, имаш, имаш място, той падна долу. Внимателно просто. Пусни буст. Няма, това ме бави всеки път, защо? Това, защото кара назад и не го бави. Аааа! Е, това човек е абюз направо. Ти че много добре знаеш и какво прави. Да! Ай, монстъре! Какво да взема, бат? Ато само 811, добре в такъв случай. Оффроуд! Така, време е за моята невероятна стратегия. Не, махни се от моят кил. На мен ли говориш? Аз съм не, скресал едно АФК. Първи кил откриваме бат. Сезона. Е, брат, моята пак, брат! Не, мам, бате, пак! Втори кил! Трети! Я да видим... Какво се случва тук? Нема игра аз между другото, тия мафика. Не бе, играй, стига! Не, нема брат, мога ме тролеше. Ето го следващият. Очаквам още сладури тук долу. Кой ще падне, кой ще падне? Монстъра! Здрасти. Ти не ми трябваш. Ето го! Брат, ти бе гивчо, за какво трябва да ми губиш времето сега, гледай какво стана и без това умря. Ела, ела, ела! Ай, мъртъв! Това ме видя на картата, че ще дойде от тук. Гонете ги, един падна, видях го къде е. Той пък тръгна на другата страна обаче. О, си го взимам аз. Долу! Рип! Този май ще скача. Аз ги преследвам, вие просто като паднат ги хванете. Да, аз това правя. На мен това ми е стратегията, аз ги чакам в средата. Ай, как му върза? Пак същия дет ме преба в началото. То бива прости хора. Тука са двама, удариха се. Браво! Те сами се прецакаха. Давай, Васе, хващай ги там. Качвам. Този се преби. Убих твоя приятел. Ще убия тебе, брат. Няма да го гона толкова, какво си мисли? Оп, още един. Свежо мерце. Браво. Еми, останаха малко. О, бич, дет се е нарекал месия. Нищо не прави. Ей, защо така паднах? Демит.
Мале, това беше... Ще го допирам бройната половин час, не мога, не ще да умре просто. Опа, айде! Засякох го точно! Гледай сега ни 10 кила. Колко са? 12, уха! Аз и ти сме направили общо 20 кила. Може. Време е да ги направя още толкова моите. Аз в началото си нямаш идея как се прецака. Аз пак ще убия същия сладур като преди. А той лефна! Не! Кикна го за фъка. А един от нашите обаче не играе. Нищо, тъмън повече пива за мен. Този пич преди писа в чата, че не мога да карам. Аз го ударих, ама не умря. Десинг. Мъртъв. Еле, бах ти лошия късмет за мен. Ма трейбо, съжалявам. Денис, съжалявам и за теб. Този умира. Мъртъв. Мъртъв. О, още един. Този не падна. Монстър, гониш ли ги? Гоня, тук един горе го подхванах, сега ще го хвана, него ми хареса. Той падна сам, сега ще шукам. Ела. Спутам. А, ей го. Помагам, да го запритиснем. Ай! Това беше добро. Не виждам хора да обаче. Долу има един зелен. Добре, мъртъв. Блъскайте, блъскайте. Виждам един лилав. Надявам се да го засека. Добре. Бате, горе няма никой. Само един, ама е той от другата страна, няма го гоним. Търт пърса на Бюс. Не, те друг ми го взе. Ми, брат, аз не мога. Те просто бягат от мене. Те не гледат никой друг освен мен, като гонят. Ей, сега идвам за този сладур. Някакъв кафяв. Трябва някой да го накара да слезе. Еми, ей, сега ще се погрижа за това. Аз го преследвам вече, ти отиди да го пресрещнеш. Добре, добре, двама си имаме предостатъчно време. Този умря. Убивай го, убивай го. Браво, браво. Good job. Хоу, хоу, хоу. Весела Коледа. Я да видим сега кой не е слушал. Ще го пердашам. Аз слушках, искам подарък. Ще ти го дам. Ама хубав подарък. Да бе, много хубав. Ще пляста с травата. Тогава няма да ти дам бисквитки, млекце. Да, ще ти ще ядеш. Изгорели кюфтета. Так му да не ме боли корема. Един душ. Да се даваш душ. Че нещо... Леле! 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 Гледай сега как всички тръгнаха на там. Ела да ме спасиш. Откреш. Така, първи кил. Бате, този не успях да го убия. Умри, втори кил. Защо всички спяхте там, бе, пичове? Ами защото ти не си там. Ами да, аз очаквах да тръгнете. Почти пред тебе ме набиха тия, брат. Ох, аз се забих в ръбчето. Брат, ти да ме пуска да умра. Те просто се жертват. Те ще умрат с мен. Какво? Този как оцеля? Остави го инвалид, момчето. Видяхте. Стефчо! Радвам се, че ме видя. Кавазаки! Три минути още. Айде, Шадо, Хекс, виждам ти уродието, как си го вдигнал на така. Арсъзин. Стой. Не бе, Капалдурс! А, това ти ли си? Гледай го! Чао на тебе! Гледай какво ти направих на плегата. Еми... Мале, си злобен. А, не мога да го стигна! Много ми е късо! Еми, а, what? Аз съм върху него, брат, и той не умира!
Чакай, ще ти помогна. Той се телепортира! Стой там, ще ти помогна. Не, няма да ми помагаш. Ее, стига де! Батьо, идвам да го избутам да го убия. Гледаш така. Та ще го оправим това. Ярост! 16 човека, много сте. Ти как оцеля, бе, пич? Убих го то, дето ти не можеш. Здравей, монстре! Къде, бе? А, така, няма да правиш така. What? Ама те са чойтари! Няма да правиш така. Смърт! Смърт! На Гошко му откъртих тавана! 11 човека. Искам да ги оставя до 3-ма. Защото не вярвам да убия повече. Чадо Лейла! Ах! Не, бе, пака не мога карай, затова умрях! Опси! Дано е агро. Шит на играта, че ме уби. Да, наистина, тука си прав. Елате! Кой ще се прецака за спид буста? Никой. Бате, Васко. Това е много голяма грешка да я върши. Е, сега какво беше това ми кажи? Нали знаеш, че не е нужно да ги удръш с уръдието, можеш и с тялото на танка? Да, знам. Ми направи го така. Това правя. Тези се удариха. И оцеля. Минус гума обаче. Ще куца цял живот. Не ми дава агро! С агро ще бъде доста по-лесно. Бате, аз като бях ангел, бих всичките. Да, смятай колко не са могли да играят. Не. Ти не можеш да играеш, аз нали те виждам. Гледай сега, този даже ще ти оцелее сигурно. Да, гледай го, това дето го усъкати предния път. Така. Аре, добре, е сега как оцеля? Брат Георги. Тия ниските карита са много щупени. На моя екран... Това е толкова щупено, човек. Айде, агаринката. А не, това не е агро. Това е Афърледи. Да, аз го изхвърлих от мапа, тоя пич. Да, обърнат я. Така? Банишора, брат, айде замина бърши. А, още един обърнат. Четирима. Е, виж, накрая успя да убиеш доста. Еми, това беше май. Да, няма да имам време за повече. Да, завиеш, ще да вземеш още един кил поне. Салам алейкум! Спечелиха! 20 кила все пак! И тъй то до тук ще приключваме, надявам се да сте се забавлявали с този епизод. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!